Добре дошли на новите лица, които виждам. Днес е първият ден на първото по рода си изложение за домашни любимци София Зоо Експо. Надявам се и така да е и за напред и в следващите години. Виждам много силен интерес и от страна на посетителите, и от страна на изложителите. Сега с най-голямо удоволствие искам да ви представя следващият наш гост. Ще направим една страхотна презентация на екзотични животни. Моля вашите аплодисменти за херпетолога Георги Кръстев. Здравей, Георги! Здрасти! Как си ги скрил и няма да ги покажеш ли? Или? Не, ще ги покажа. Добре, защото децата чакат с нетърпение твоята презентация. Много интересни животни ще видите. Те са предоставени от първият специализиран сайт за екзотични животни gekon-bg.com. Ето, може да го посетите. Сега, нека да започнем с това какво ще видят нашите зрители първо. Първо ще им покажа това, от което много от хората се притесняват, основно змиите. Тъй като змиите са животни, които малко хора познават и за жалост са жертва на много митове и легенди. Много от децата се притесняват съответно от змии заради страхове, които са им насъдени, било от роднини, било от приказки в детската градина. Хубаво е да им покажем първо, че тези животинки не са по никакъв начин не представляват. Защо се насажда този страх с годините? Колко от вас имат фобия от змии? Да вдигнат ръка. Една ръка, две, три, четири. Сега решихте, че имате. До сега не бяхте решили. Не са много хората. Не са, защото много от участниците са дошли тук заради интереса към влечовите, а не защото имат притеснения. Точно. Нормално. Тези, които имат притеснения, едва ли ще дойдат. Но все пак... Можем и да поканим на сцената някой, който има притеснение след това. Разбира се, даже е задължително да опита. Подгответе се точно вие, които имате фобия. Така, продължаваме. Сега, това, което искам да ви обясня за влечугите, на първо място, много хора ги наричат и знаят, че се наричат студенокръвни. И оттам идва тази идея, че те са хладни и студени животни. Те не са студени. Те са животни с екзотермни животни. Какво означава това? Това означава, че животното няма постоянна температура. Ако температурата наоколо е висока, то влечугото също възприема тази околна температура. И тъй като нашите ръце и нашата температура е около 36 градуса, когато пипнем нещо, което е с 27 градуса, ние го наричаме хладно. То не е хладно. Замислете се, ако зимата влезете в някой зоомагазин и навънка температурата е между 0 и 5 градуса и пипнете една змия, ще кажете, тя е топла. Обаче, ако го направите лятото и отвънка е 32 градуса, пипнете една змия с 27 градуса температура, ще кажете, тя е хладна. Не, това са наши си усещания. Змията е толкова хладна, колкото една сухоземна косурка, а никой не се притеснява от сухоземните косурки, в крайна сметка. И никой няма фобия от косурките. Всичко идва от един насъден страх. Влечугите, като домашни любимци, са много подходящи в много отношения. Една от причините, основната причина е, че не изискват много от нещата, което се изисква към едно куче или котка, като ангажимент, като хранене и поддръжка. Това не трябва и подвежда, разбира се, влечугото си има своите условия на отглеждане, но хубавото е, че веднъж, когато организирате тези условия, това, което правиме ние в gekon.bg, е да организираме един прекрасен терариум с оптимални условия за животното, когато това вече е нагласено, от този момент нататък ви остава едно много лесно разредено хранене, съответно просто да наглеждате температурите дали са наред. В влечугите няма нищо фрапиращо и страшно. Влечугото е точно толкова животинка, колкото всяко едно животно друго на планетата. То изпитва болка, то си има своите слабости, също така може да боледува, ако не бъде отглеждано правилно. Това не е едно зло същество, което, както повечето хора се мислят, и по филмите, за жалост, се показва, което идеята му е да ви ухапе. Значи, ще ви дам за пример дивите котки навънка, уличните котки. Ако някой от вас посегна на улична котка и я сграбчи, тя ще ви надере, ще ви нахапе, въобще няма да е приятно усещането. Но домашната котка всички знаем как се държи. Всеки един дошъл на гости може да дойде да погали, да си я гушка. Също и с влечугите. Една дива змия навънка, ако я доближите, сграбчите и причините болка, тя ще хапе при самозащита. Но ако е домашна, отгледам домашни условия, тя отдавна знае, че вие не сте заплаха по никакъв начин за нея и респективно там никога не би ви посегнала. Сега мога да говоря за влечугите и за тяхната биология и екология много дълго време. Най-нагледно ще бъде с живи обекти, които сега ще добавя.
от това имаме нужда да видим точно живия обект. Първото, което ще представя, е кралския питон. До него ще сложа една друга земя, за да видите каква е разликата в структурата на тялото и в поведението. Когато си избирате домашен любимец и сте решили да отгледате змия, каквото решили сте, че просто искате змия, харесвате змиите и се чуете какво да изберете, дали да бъде кралски питон или да бъде смока. Смока, както може да видите, е много по-тънка и финна змия, кралски питон е много по-едър и много по-масивни. Има разлики в отглеждането, основно в температурата, в храненето, все пак това са две коренно различни животни. Разликата между питона и смока е като разликата между кучето и котка. И двете са бозайници, но се отглеждат по различен начин. Кралските питони са сред най-дребните видове питони. Звучи питон много страшно, много голямо животно, но всъщност те са доста дребни и много спокойни същества. Кралски питон, това е младо животно, на около 3 години. И може да стане два пъти по-голямо, това около 1,20 м, 1,50 м, не повече. Както виждате, държи се спокойно в ръцете ми. Не хапе, не съска, не прави нищо фрапиращо. Ако направя нещо агресивно към него, това, което би предизвикал в една дива змия, ухапване, сега ще видите какво ще случи, навежда главата и се опитва да избяга дразнителя. Не му е приятно на някакъв вид домашен любимец да го бравете. Не обича да бъдат гарни по главата. Структурата на черепа им не позволява, не е като нашия, много по-финни са в това отношение и ние им е приятно да бъдат пипани отгоре по главата, но за сметка на това много от тях приемат с удоволствие гарени по въшкото отдолу. Както виждате кралското, колко спокойно се държи по-бавничък и плавен, сега ще ви покажа царевичната змия или царевичен смок. Ние в България си имаме... Аз не държа да ти помагам, но ако нещо... Защо? Може някой да има желание от публиката. Кой беше с фобия? Нека да покаже някой с фобия. Кой иска да се среща с големия си страх? Нека да помогнем на някой. Има ли възрастен? Айде. Ама да се събличете го това яке. Се чувствате по-комфортно. Здрасти. Представете се. Аз съм Мария. Добре, Мария. Успех ти желая. Държава ли си друг път змия? Да. Добре. Знаеш как да манипулираш с нея? Според тебе студена ли напитвам? Не, толкова е. Толкова е, не? А страхуваш ли се? Не. Не да лъжеш, трепериш цялата. Ами да виждам. Вълнувам се. Има разлика между страх и вълнение. Това е вярно. Кажи ми, усещаш ли като лигаво създание? Би ли казал, че е лигаво? Не. Не, много е нежна. Много е нежно, усещаш ли мускулатурата? Да. Така, змиите се придвижват с основно благодарение на мускулатурата на тялото си. Те са изключително силни същества и използват тази сила на тялото си за баланс. Много хора се притесняват, че змията може да ги удуши, когато си я сложат на врата, тя се притиска около шията. Тя не го прави, защото иска да ги удуши. Тя го прави, за да балансира. Стяга, така както когато вие слизате по стръмността, и се хващате за парапета и стискате, за да пазите баланс, така змията стиска около ръката или около шията, за да запази баланс, за да не пада. Няма нищо страшно в това, змия се притисне около вас. Тя го прави или за баланс, или ако много температурата е много хладна, тя го прави с цел да вземе от вашата телесна температура. Усеща топлината на шията и се притиска максимално към нея. Сега, това, което е хубаво да знаем за змиите, да, те много лесно се отглеждат, ще ви кажа някой, да, храни се разредено, веднъж седмично, веднъж месечно, зависи от размерите на змия. Но всъщност много е важно да знаем, че змиите и въобще лечовици са изключително крехки към околната температура и към околната среда като цяло. Какво означава това? Ако ние имаме змия и стайната температура и околната температура е под границите допустимите, за това животинче не трябва да го вадим, тъй като може много лесно да се разболее, при тях пневмонията се развива много бързо и оттам съответно леталният край не чака. Затова, ако имате домашен любимец като змия, задължително имайте в предвид температурата в помещението, когато я вадите и ако е хладно, не я вадете за много дълго време. Другото, което е много важно да се знае, много хора хранят змиите си на режим. Не трябва една змия да се храни на режим. Няма такова нещо като всяка седмица или веднъж точно на 10 дни. Лечугите се хранят на визия,
Какво означава това? Ако едно животно започне да става много закръглено, не се вижда добре развитие на мускулатурата, значи трябва да разредите храненето. Ако започне пък прекалено много да слабее, тогава усилвате храненето. Следите температурата и ако температурата е висока, храните по-често. Ако температурата спадне, което е съвсем нормално през зимните месеци, то тогава е хубаво тази температура да бъде качена или просто да разделите храненето, като е по-ниска температурата. Сега ще пребера смока, искам да питам някое дете, иска ли да дойде да пипне змийче? Има ли? Ела, хайде. Хайде да видим кой е най-смелият. Хареса ли? Нали не ти се остави вече? Много е приятно, много магично. Да, успокояващо усещане. Я виж колко доброволци дойдоха. Някой от вас има ли притеснения преди да подам змията? Страхувате ли се? Не. Има ли някой, който го е страх? Браво, не успели дечица си. Дай сега да видим. Сега, деца, имам една единствена молба към вас. Искам да бъдете много внимателни и нежни към главата на змията. Не искам тя да се притеснява и да я боли. Силничка ли си? Ще може ли да издържи цялата? Държиш ли? Еха, как е? на колко си години? На 5 години. Леле, колко смело дете. И смело. Това живот, за това учи цял че обича животните вече. Надяваме се. Студена ли? Студена? Хайде сега, Ела, заповядай и ти. Защо държиш ли си много по-добре? Спокойно, не се притеснявай. Ще ви обърнем назад. Можеш ли се? Не. Айде дай ръчиш тогава. Само смей да се разкажеш. Вижте се само за ръчички да не падна. Айде. Ела тук слънчето. Държиш ли здраве? Не се притеснявай. Виж, тя иска да ти каже здрасти. Душите, за да го познае. Един малко известен факт, змиите нямат слух. Змиите са глухи и основно разчитат на езика, с който събират информация от околната среда. И за да се чувстват спокойни, когато попадат на чуждо място, хванат езика много по-честено, по този начин събират повече информация, знаят дали имат притеснение и заплаха за тях. Затова деца не се притесняват езика на животинката не е нещо опасно. Да, поведи, точно така. Хареса ли? Искаш ли да се къщава? Заповядай сега ти, заповядай зад мен. Благодаря. Така. Ела тук. Така. Кой е следващия звън? Заповядай, държиш ли? Браво. Как се казваш? За първи път ли ти се случва да държиш змия? Не, преди днес също. Страхотно. Значи си фен на змиите, така ли да разбираш? Гледай, искаш ли да държиш змия? Не, защото... Не държи, браво. Вече са може и тази да държите. Как се казваш? Имита. На колко си години? 7. До сега. Имало ли е змия в ръцете ти? Не. За първи път. Нитко, когато почите смока или питона? Питона, защо? И ти искаш питон. Добре, да прибирам ли смока? Или ти искаш смока? Смока, заповядай. Да знаеш, че по-шаблив няма да се притесняваш. Браво, бе, както се прави. Обърни се към публиката, за да те видят. Аплодирайте. Как се казва? Смелите деца. Андрея. Аплодирайте, Андрея. О, ти какво искаш? Питона ли? Предпочиташ? Хайде. Хайде сега питона. Благодаря ти, благодаря ти. Както виждат всички, няма нищо страшно в змиите. Особено като домашен любимец, да, разбира се, няма да ви носи чепите. Няма да не е пукъл живота. Нека да прибираме смока. Един момент за снимка. Колко си фотогеничен. Благодарим ти за участието и за смелостта на господин Кръстев. Така, преберем. Продължаваме с следващите екзотични животни, които ви представяме. Тук на гости ни е хипертологът Георги Кръстев, който след това ще има възможността да отговори на вашите въпроси.
Самият специализиран сайт и неговите представители от gego-bg.com са в фоайето пред зала номер 5. Те ще бъдат и днес до края на деня и в утрешния ден, така че въпросът, ако имате, там ще намерите вашите отговори. С какво продължаваме, Георги, сега? Кой е този хубавец? Това е брадата Гана, брадат Дракона ще го наричат. Това е вид австралийски гущер. Австралийски гущер на вашето внимание. Наричам го брадата, защото има една особена структура на шията, като яка от шипчета, която в момент на опасност и раздува като яка. А сега бихме ли могли да му създадем опасност, за да я раздува? Много е сложно. Добре, да не си го причиняваме. Първо, че ще стресираме животинката от една страна. Да. От друга страна, това животно трябва наистина да видим огромен стрес да го направи. А тъй като гледаме излупено в домашна среда сред хора, е много трудно да постигне този ефект. Сега, ще го извадя, това е много по-шаблив от другите куши, от предишните любимци змиите. Трябва да ви кажа, че гущера е също толкова подходящ за домашен любимец, колкото и змията. За някои се може би по-атрактивен, тъй като са по-активни през деня, хранят се много често, от ръка без никакъв проблем. И също така, понеже хората ги приличават с дракон, всеки иска да си има миниатюрно копие на дракон. Веднага тръгна да излиза, елата Харазони. Как е неговото име? Или сега ще го измислям? Хайде, сега дайте име на австралийския гущер. Кой ще го именува? Дайте име, бързо! Как? Тони. Тони или Мони, не течо? Сони? Кони? Мони. Добре. Кони, всеки да го нарича както си иска, той си е така ли вече австралийски гущер. Австралийския гущер, както и повечето от вас предполагам знаят, в Австралия е много топъл континент. И този гущер обитава в много пустини и полупустини. И съответно терариума, който изисква, трябва да наподобява пустиня, температурата също, температура и дистанция в терариума трябва да бъдат съобразени с това нещо. Много подходящ домашен любимец, тъй като голям процент от менюто му с растителна храна, различни видове салати. Желателно да хапва, особено в един период на растеж, повече насекоми. Подобно на змиите, така и на всички останали бичури, те са студенокръвни. А коя е любимата храна сред насекомите? Основно скакалци и щурчета. Също така обичат хладни на различни бръмбари, се запечи. И общо и почти всичко безгръбначно, което шава, попада в нейните, доста лакоми са. Трябва да внимавам много с това, тъй като те не си знаят граници на своя апетит. Сега, някой да те иска да пипне този почти гущер и нека да бъдете да го видите. Вече са по-смели. Няма да ви давам водичка в ръце, защото е много бъргът, но може да го подарите отгоре. Без да го пускате. И вижте тези шипчета, тук шипчета са реално мекички. Не са твърди и не причиняват глад. И гледам го коренчето долу. Подлагаме го на страхотен стрес този гущер, но така е на изложение за домашни любимци. Тъкмо ще спечели нещата. Може да погаеш много побушка. Няма да се страхуваш. Няма да ти така случи. Не е отрова. Хайде, отстъпете място на другите деца. Страхотно. И нека да представим последното екзотично животно. Последното екзотично животно всъщност е най-популярното от много време насам. И отдавна се отглежда в България, също така много отдавна вече се развъждат различни колекционери у нас и един от специалитетите на gego.bg. И на това страницата си има и е кръстена. Нето е това прекрасно същество. Леопардо или гекон? Леопардо, защото нормалната шарка наподобява на леопарда с множество петънца. Сега, понеже това е селекция,
Да. Така както има при кучето и котките селекция, така и при вишуките да има това нещо, но основно се изразява в шарка. Леопардовият гекон е много подходящ за домашен любимец, защото това животинче не заема голям обем на отглеждане. Отглежда се относително лесно от гледна точка на температура и влага като изискване към терариума. Живеят дълго и забележете тази дебела пуста опашчица, която имат. В нея трупат разделени вещества, така както работи на същия принцип, на който работи гърбиците на камилата. Много животни, които се срещат в неблагоприятни условия, са развили този механизъм, в който да могат да заделят резервни вещества за неблагоприятните периоди. Примерно в горещите месеци, които те не могат да намерят нито вода, нито храна. Леопардовият гекон, както казах, е полупустинно същество, основно насекомоядно и тъй като са много спокойни и бързо свикват в човешки ръце да бъдат манипулирани, са много подходящи за домашен любимец. Страхотно. Деца, сред вас има ли такива, които биха имали такова домашно животно у дома? Не? А пък за рождения ден Я да видим какво искаш да ми кажеш. за рождения ден ще имам змия. Браво. Успех ти желая. Аплодирайте хепертолога Георги Кръстев и да му благодарим за техните съвети, които ни даде за отглеждането на подобни домашни животни. Казах, че те са изложители, може да ги откриете в фоето пред зала номер 5. Първият специализиран сайт за екзотични животни Гекон. И тяхното отглеждане. Да, gekon-bg.com. Да, и тяхното отглеждане, което е най-важното. Да знаете Винаги може да разчитате на нас за експертни съвети и също така от нас може да вземете абсолютно всичко, което е необходимо за един екзотичен домашен любимец. Благодаря отново, благодаря и на вас. И аз благодаря. Съвсем след малко ще продължим, знаете, програмата ни днес е толкова разнообразна. Ще продължим с презентация.